Здравейте, приятели пчелари и всички останали. Честит Великден, Христос Воскресе. И малко медетци има за Великден тази година. Кошерчетата за вино се отчетоха. Тук всичко е доста по-напред, сезона е доста по-напреднал. Има и медец вече. Има и отводки, има и роеве, роячета. Общо взето за всеки ще има по нещо. Отводки за нас, ще има и за приятелите отводки. Пчелари, които искат да се занимават. И така малко, доста ранечко даже. Тази година, първи мед още в началото на май, ама така е. Топла зима, топла пролет. И посъбраха. За съжаление, точка като цъфна акацията се развали времето, но нещо следващата година ще гоним акация. Живи и здрави и успешен сезон на всички!